Това, което Свети Отец Папата направи към Лаудато си, хвален бъди Господи. Това е идеята. Това не означава обаче само да пазиш околната среда. Екология между личностните отношения в семейството. Как можеш да изградиш едно семейство, ако не чрез любовта и деликатността в отношението спрямо другия? Ето ти чистотата на отношенията. Ако си груб, хвърляш върху другия лоши думи, какво правиш? Взимаш и на помия и го заливаш с мръсна вода и после му казваш: хайде, ние ще се обичаме пак. Нещо малко скърцат работите. Затова, виждате ли, и синодът обръща внимание и на тези особености, на тези неща, които изграждат семейството. Семейството не е само духовно изграждане. Имаме и корпориета, телесност. Мъжът и жената стават едно тяло и в един дух. Това не трябва да се забравя. Така че и когато се живее в тези семейни отношения, които са свети, единствено в Светата Майка Църква приема свети брачните отношения между мъжът и жената, сексуалните отношения. Единствено там са свети. Вън от това са винаги грях. Грях, който умърсява постепенно, и най-важното, което става с много хора, е постоянното повтаряне на тези грехове накарват човека да мисли, че той вече е преодолял тази индивидуалност, вече като на една рана, която е станала затвърдена, не може да чувства нещата. И оправданието. Най-лошо е, когато човек може да се оправдае във а има хора, които са способни в света да се оправдават във всичко. Когато настъпи това е една опасна зона в семейството, казват светите отци. Когато си чувствителен, дори за най-малкото нещо да можеш да търсиш извинението, да кажеш: моля, прости ме, не бях достатъчно внимателен. Те са неща, малки неща, които изграждат семейството. Във всички случаи семейството остава клетка, която изгражда църквата и социалното общество. Искам да завърша с това.